подложен на публично обсъждане. Затова бихме желали присъстващите да са по-активни, за да не се превърнем само в публично представяне на отчета и бюджета, а наистина да е обсъждане. И зато и ще се постараем, нали, с така съвсем кратки презентации да дадем насоки за дискусии и за да посочим кои са фокусите в изпълнението на бюджета за 2012 година и проекто бюджета за 2013. Какво се характеризира 2012 година? Няколко събития определиха годината за Свиленград, като едно от важните събития беше 100 години, честването на 100 години от освобождението на Свиленград. Чува ли се? Сега, да. 100 години от освобождението на Свиленград, едно събитие, което подобаващо отбелязахме. Чрез многобройните прояви и мероприятия, които бяха организирани, успяхме ние като общинско ръководство, както и всички граждани на Свиленград, да се върнем към миналото на нашата общност, за да преценим какви са били преди 100 години мечтите, идеалите на нашите предци и да се дадем една равносметка, че най-важното, което имаме днеска, това е мир и спокойствие, че няма война, че няма сражение, нещо, което когато го имаме някакси не го забелязваме, а имаме възможност в така по-спокойни времена да градим своето настояще и бъдеще. Но всичко това, обръщането ни към миналото ни дадаха доста голяма мотивация днес да се борим на други фронтове, с повече идеи, с повече инициативи, с повече професионализъм, да устройваме живота си по-добър. Друго сериозно събитие, което беше голямо предизвикателство за нашата община, това беше наводнението на града от 6 февруари 2012 година. Като за много кратко, бих казал, отрицателно време, трябваше общинска администрация, заедно с по-голямата част от институциите в нашия град, с бързи решения на Общинския съвет, да направим организация по спасяване на населението, по установяване на щетите, доста съвместна работа с държавните институции, за да могат да бъдат отпуснати средства за възстановяване на щетите и за доста мероприятия, които са като превенция срещу подобни рискове. Разбира се, всяка една криза дава и възможности. Имахме възможност да кандидатстваме по програмата за развитие на селските райони, където Министерски съвет взе решение общините, които са засегнати от наводнението, да получат директно финансиране по тази програма. Това налагаше много бързо проектиране на обекти, които искахме да бъдат финансирани, много бързи решения пак от страна на Общински съвет и в крайна сметка наистина получихме желаното финансиране и обектите, които бяха засегнати от наводнение, ще бъдат възстановени с осигуреното финансиране. 2012 година беше и последната година за проектиране, подготовка на проектни предложения и изключване на договори по оперативните програми, трансгранично сътрудничество и програмата за развитие на селските райони.